Я си го дръж. Когато печеш кюфтета. А Пет, искаш ли мой човек? Перфектно. Това е... Когато iPhone си... Ами... с неговите бисери прави всякакви... Keep going. Да, неща. Like music related. Да, гитара. Young Sheldon. Акустик. Това е като... певицата казва... Някакво... Гра. Ice Spice. Близо. Ice Spicy. Добре, това е много важен термин от определена... учителка, която преподава... От 9 до 10 клас. От 9 до 10 клас, която много държи да учим... Да пишете литературата? Не, да обгръщаме човешкото тяло и природата. И тя... човекът и природата. Добре. Дайте повече хинт за културната фраза. И тя очаква учениците да четат. Който учи? Окей, ама трай с някакви по-ниски стандарти. Който учи... Не, който обратното. Който не учи. Който не учи... няма да получи шестица. Не, просто по-опростено. Някакво... Който не учи... Еди колко си време... Добре, еди колко си време... Не, трябва да кажеш със своите думи. Добре, който не учи 30 минути на ден... Добре. Ще получи тройка. Прекрасно. Добре. Когато хорс араундваш в час по... Кофи? Когато хорс араундваш в час по литература, госпожата по литература ти ги... получава флашбакс. Получава флашбакс. От минали животи. Друг човек, да. Друг човек, който е свързан с теб. Кръвно. Някакво представя си като... Мисля, когато много се разликавиш и тя просто прави сравнението, че човекът, който е свързан с теб, който тази учителка... Някакво... Андрей, ти си като сестра, ти си толкова разсеян. Не. Мисля, че предишният човек е бил по-сериозен. Сестра ти беше по-сериозна. Не, реално да говорим ли? Класно. Да. Сестра ти не беше такава. Да. Давай ти обяснявай това. Добре. Това е когато аз вляза в час и... По български? Да, по български. И... Кадриците. Още една буква отпред. Когато ярки лъчи я озреят и тя изведнъж усети, че всичките й притеснения в живота се изпарят. Една буква отпред? Дума. Златни кадрици? Да, перфектно. Когато гледахме... Какви сме? Това е театъра на Разпопова. Да. И Иван беше дочул разговора на Нели Петрова и Средкова. Да. Какво сме правили ние? И вие какви отношения имате? Хомоеротични? Имаше... Противоестествени. Да, и това. Явно да било. Добре. Естествени ли? Аз го помня като противонатурални. Противоестествени, бе. Добре. Това е след изпращането ни. Отидохме в един ресторант и iPhone назовава работника в ресторанта. Като Бората. Мистер Бората. Мистер Бората. Добре. Може би това ти беше единствения хинт. Нямам повече да ти дадем. Не разбрах. Реално не, ама нищо. Цари? Не. Нещо сладко. Госпожата Нейчева с това ни вика. Едни от всичките. Изброявай. Пилница бомбончета. Бомбончета.
Това ще е по-сложно. Песента на колелетата, като го учихме. И средкова с един много интересен бисер. Казва, че дъжда е... Оплътителното мъжко начало. Оле, майко! Това беше бързо. What the fuck? Това беше сречка. Garo, what's happening?